Тук сме с две от ложите и Сити от Варна Саунд. Всъщност, представители на втората вълна, какво от втората вълна до днес още остава? Може би колите, жените, парите, това за което си пеше и преди? Най-добрата музика. От втората вълна остава музиката. Ето то днес се видя на тези награди, че истинската песен не остарява, когато хората усетят. Каква е разликата според теб между първата, втората и третата вълна? По-добре, по-зле, как върват нещата? Винаги на по-добре според мен. Важното е хип-хопа 2012 беше много силна за българския хип-хоп. Мисля, че нещата се случват. Ето днес доказателството. Вие като Варна Саунд тази година също имахте доста добри продукти, вече на много, много по-високо качество. Последната песен Контрол. Какво ви контролира вас? Има ли нещо, което да ви контролира? Извън контрол сме. Нищо не ви контролира. Контролира ни амбицията да правим готина музика. Благодарим на всички, които са ни подкрепили, както и днес, така и винаги. Варна Саунд, Face City Pop. Има много нови неща, които предстоят. Благодарим за признанията, за клиповете, за вниманието. Ето го Илян. Какво правим? Ето го Илян. Респект за моят човек 99. Коста! И за Варна Саунд. Кажи нещо, дай, похвали ги, оплачи се от тях. Аз съм причината да има Варна Саунд. Да. Какво още да ви кажа от това? Защото? Защото аз организирах един концерт в Шумен, в който Боби дойде с Валю Кита и с Жо и с Тони Рей. Сити дойде с По като отделна организация, след което стана тяхната спойка. И това е, какво повече мога да кажа. От тази нататък вече има Варна Саунд. Е, това е. Факт. Шумен е факторът, за да има Варна Саунд. Това е всичко, което съм го казал аз. Не съм го казал аз. Това е. България е малка страна все пак. А всъщност... Две лица. Това само едното лице е моето момче, другото лице са е негово. Второто остава тайна май за всички нас. Аз се изтеглям, за да може малко стая да говоря. Аз вече се бърках тотално. Добре, сега да кажем нещо ново, което предстои. Клипове, песни, албуми, всичко. Ами предстои един албум, който подготвяме. Надяваме се скоро да се получи. Предстоят два планирани клипа. Планирали сме и още два след това. Работаме с много приятели от София, много приятели от Бургас, респект за Куджи, ПМФО, изобщо всички, с които Бучката, ТИЕЧЕ, нашия човек в София, днеска точно забъркахме едно парче преди наградите, така че ние не спираме, постоянно сме в брателешката и така. Много се радвам, искам да кажа, много се радвам, че днеска всички хип-хоп артисти бяхме на една сцена, чисто, чисти пред съвестта си и направихме едно прекрасно шоу за хората, които са дошли тук и се получи много добре. Всички, които са подкрепили начинанието, full respect. Едно пожелание към феновете на Music Space. Това беше достатъчно. Слушайте Варна Саунд. Благодарим на всички. И това е. Music Space TV, най-добрата медия, отразява винаги точно и на място. Благодарим ви, че сте с нас. Бъдете живи и здрави.